Рiko, ето това съм Bulgarian Knight вече. И сега сме в Guildcraft. Сме тук е Азазел БГ. Канал в описанието. Кажи здравей, бе. Здрасти. Ами просто клиповете не се чуват. Не се чувам. Тук сега ще би едно. Момче. Але, ладно. Къде го бутна? Да, хора, ще спирам да качвам за известно време. Кажи нещо за твоя канал. Какво да кажа за канала? Ами просто не се чувам. Не ми се чува гласа. Ако някой знае как се оправя. Няма да снимам с друга програма. Няма да снимам. OBS-а. Да, бе. Хора, сега ще играм на другия екран. Аз не ми харесва. Аз много се бия на PvP, ама сега не ми вари къс снимам. С 20 FPS. Играл майтинг става ли не? Това кога е ставало? Айде малко паркур ще правим. Сега като се свърши работата и аз влизам. Така че му става още малко. Той не мога да скочи, бе, брат. Аз те видях последния клип. А? Аз те видях последния клип. Добре. Той... Не го харесвам. Таман. Паркур кейв. Ама аз единия клип го снимах вчера за това. Другия днеска и айде станаха три. Антон не изгледам, че снимаш. Да бе, аз там. Нали в описанието има отде да се изтегля. Стима. Спокойно. Много. Хората съм на джамп. Дезорт. Не успях. Ти чуваш ли се вече на ключите, бе? Аз ли бе? Да. Не. Чуват се само игрите. Що? На унтурнета се чува само играта. О, ес. Спаси се. То за малко да ме убият там. Да ли? Още от началото. Учи избях. Че аз вместо да се кача горе да си взема стрелата, паднах във водата. После намерих пушки. Пушки, автомати. Каквото искаш. Получи му обича. Знаеш какво граната? Не може дори и граната. Хора малко съм болен. Нещо от хрема. Пак ли бе? Ами имам алергия. С една дума.
български. И пак го минах. Сега кажи коя игра да играем. Temple Run? Айде ще играем. Темпо да ще игра. Марко на мен още толкова. Повечето на Майнкрафт. Ага. Той Temple Run много яко играят. Нали беше там сега? О, май. Баннах. Майка. Okay. Ще какво направя? Автор. Ага. Какво да направя? Имаш още работа. Още съвсем малко. Се падам тук, бе. Два фила. Не знаеш ли, че името е? Не смисъл. Защо не се абонираш за мене? Колко? Какво? 6? 6. Аз пък преди по-малко. Не, и ти имаш 5. Тук ще имам 5, имам ти. 5 имаш. Един имам. Провери пак. И добре. Аз видях. Седи, бе. Де ги видя, че с 5. Нали умното днес и 2 пъти Happy Wheels. Не, бе, аз ти говоря за абонатите, бе. Абонатите ли? Имам 4 абоната. Нямам 5. Имам 4. Ти си море, безначално, безкрайни, познати, Какво пееш? Не знам и аз. Хора, вижте ми къде съм. Маля, той грешен, път грешен. Хора. Yes. Маля, човек, да знаеш докъде съм. Май до края, не знам. Да, човек. В началото па хора, виждате ли? Лобица към мен. Загубя пак. И геймс.
О, Марко. А, не. А, не. Еми хора, това беше от група. Надявам се да ви харесал. Чао, френд. Може да коментирате, се абонирате и да харесате. Айде, чао!